Тирче, тево и дядецата! Да, майка ти не може. Амоните на вако токави, заедно. Нека не снимете, аз съм фотограф. И я па тоа. Амоните там на клоно, заедно, нека ти тебе. Ечо, гледа! Паро. Ечо, силата! Ечо, силата! Meu životom trevar malo debu i ne skočim tebi drot. Debi. Ajme da tebe uziju. Воле, ще цепиш и днеска! Нема, знаеш кой ще го струши това? Дай ми друго, дай ми много сурово това, бе. Това е много голем, Това са голема, нали? Ще те видя. Нема ни биде тук, знак. Ние път като че имаше по-малко. Аре, хуца, че цепиш и днеска! Мокри. По-близато е то. Са не може. Хуца, не стигна студена, че те го покупа. Оле! Дай нещо ти дарим. Давай, чим. Аре, цепи, оти! Абе, я ще те зацепим, ела. Да, Да, те усещам, искам отблизо. те за това като ще ударат. Я. Настави дървото, бе. Оне го извадим. Ай па, кой ти го издади, бе? Ага да ти го издади. Леле, момчета, строшим, бе. Ама, ага го издади, вижте, не мога да извадиш. Не мога да извадиш, бе. Не може да ти свадим. Ама от травата пати големите. Вие сте снимани, бе, ще претендува.